Значи, на един грузинец сега му се искало да оправи един мъж и решил така, отишъл в една уличка, сложил 10 доларова банкнота на земята, скрил се във ъгъла и зачакал някой да я вземе да се наведе. И сега минава един украинец, сложил си ръка на задника, навел се, взел банкнотата, сега грузинец си мисли, ей, хитър е този украинец, нали? Дай ще пробвам пак. Отишъл, заложил нова банкнота, минава този път един руснак и с незабележимо движение взима банкнотата. И сега то си вика, той е много ловък, нали, сега няма какво да направя, ще пробвам трети път. Сложил пак трета банкнота, скрил се и зачакал сега нашия. И сега минава един друг грузинец и подритнал банкнотата някъде и си продължил по пътя. Значи, и то горделив не иска да се занимава с това. И отишъл нашия сега да си вземе банкнотата, навел се такъв и изведнъж с болка в задника казал: и коварен, и коварен!